Това е Амира. Вече завърши първи клас. За Ами лятната ваканция е истински забавна, защото се запознава с нови приятели от света на книгите. Вчера тя срещна Пипи дългото чорапче. И забавата започна. Та те дори на външен вид си приличат. След обеда, след срещата, Ами седна да си напише писмо. Сама до себе си, да. Разказите на Пипи я бяха вдъхновили. По-късно отиде да пусне писмото в пощата. Не сама, а с новия си приятел, маймунката господин Нилсон. Национална кампания за насърчаване на детското четене на портал Аз детето и Столична библиотека. Истински приключения ви очакват с кампанията Забавното четене. Включете се и вие, деца!